Здравейте хора, аз съм Росо Геймер БГ. Днес игра на една нетрадиционна игра, казва се Brawlhalla или нещо такова. Може да я потърсите в Steam. Сега ще игра с Sentinel на Torment. Играта е много забавна, просто трябва да избуташ опонентите си 3 пъти, за да спечелиш. Нека започваме. Така. Така е. Айде, така. Не. Добре, справих се. Така, браво. Къде ми спрати това? Айде, отида си. Не си отида явно. Пак ли това? Това не е любимото оръжие. Именно което е доста по-добро от това. О, това ще букна си. Не. Стрелецо. Топко прави. Смачка го. И тази си отиде. Това не беше приятно. Това е любимото ми оръжие, много по-добро е. Поне според мене. Така. Този успя двама, бе. Наведнъж. Yes. Стига, бе. Това не е честно. Давай. Разбий го, бе. Браво. Супер. Поне един трябва да се отида, за да мина. И добре, сега ще реши кой ще е пръв между нас в двамата стая. И да, аз победих в тази игра. Така да продължаваме. Ето ги втория рунд. Това са моите опоненти. Нека започваме. Стига, бе. Стига, бе. Така. Супер, имам дабъл вече.
О, не. Добре, супер. И хубаво оръжие. Игричката е много забавна като цяло. Малко е детска, но това не ми пречи. О, не, то ме разби. Аз съм без оръжие, което е много тъпо. Давай, дай ми оръжието. Не! Добре, тази игра не върви много добре. Да, бе, мен само трябва да ме бият, точно. Айде, бе, си ли тръгна тая? Добре, станахме само с ние стоя. Имам едни и същи оръжия, което е много глупаво. Ако преклея много време продължи, просто ще му го оставя да ме бие, защото пак отивам в горен курс, на последното ниво. И хпорите това, бе. Така. Да, аз печелих тази игра. И ето е последната игра. Финалът. Това са моите опоненти. Нека започваме. Супер. Взех си оръжието. Както виждате, е тук, когато го удариш и тръгнеш да го буташ нагоре така, трябва да удариш перфектния момент, за да успееш да го победиш. Добре, раз ги успях. Така мисля. А то какво си мисля, че ме бие, бе? Така. Добре, и този си замина. Така. Каквото биг, бе? Сега ти бигчето. Съсипаме. Аз ще стоя тук да ги чекам. Те па тук дойдох.
Айде, давайте. Така. Добре, да, айде, стига. Беше много зле. Айде. Опа, ще падне. Стига да е. И аз имам чупне накрая. Може. Кое да взема? Взех грешното. Един трябва да го отстраним, това, ако съм аз, ще е много глупаво. Защото хич не искам съм аз. То биг само мен гони. Супер. Останаха пак ни двамата стоя. И той път някак го остава да ме бие. Що е финала. Да, аз печелих турнамента. Както виждате, в момента валидеш също. Взимам златото. Доста добра игра. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви харесва, можете да го харесате и да. Довиждане.